Здравейте хора, аз съм Глоу. Играем Subway Surfers. Това ще е малък геймплей на играта. Няма да е много дълъг. Игра е май от понеделник или от неделя, не помня. Добре, почваме. Така. Значи, играта е, нали, там правите си някакви графити и един полицай вижда, нали, че ги правите. Почва вагони и ви трябва да бягате, да събирате монети. Има едни неща, наречени дейли челенджове. Днешният ми дейли челендж е спрей. Нали, като го направите този дейли челендж, ви дава едно нещо, което се казва Mystery Box. Сега пък ме хвана това. Това нещо, когато го отворите, ви дава или пари, или някакъв айтем. И тук не е само да събирате пари и да имате точки. Има и други неща, които сега стига да ги намеря, ще ви го покажа. Ето. Това е едно от тях. Това са едни такива бутуши или не знам какво е, бувки меса, чрез които скачате по-нависоко. Мен ми свършиха. Те са с време. Има едно нещо наречено hoverboard. То е като сърф. И нали, като го натискате два пъти с мишката и така, и ви излиза. Го активирате. Този hoverboard, нали, с него, като се ударите някъде, вместо да изгубите играта, не както сега ви показах, това излиза някакъв прах си едно от спрей и се продължавате играта си едно без нищо да е станало. Тук има и бъгове. Може да покажа един. Добре. Ето ги пак тия обувки. То няма само такива обувки. Има едни неща наречени Head Start. Head Start ли беше? Без то ли беше, забравих. Тези неща Head Start, те ви са и тук отдолу. Като ги натиснете, ви пуска някакъв джетпак. И нали летите отгоре, зависи какъв вид е Head Start-а. Head Start ли, не знам какво беше, забравих. Ако ви е 250, значи 250 метра ще е такова. Ще летите. А пък ако ви е 1000 метра ще летите. Тук май се спънах, не знам това точно какво е. Ето. Вижте. Така изглежда Mystery Box-а. Сега ще ви го покажа. Това е Mystery Box-а. Дай ми пари на мене сега. То лично може да ви даде 1000, 10 000, не знам каква е възможността. Ето това е Head Start. С него можете да се направите бък. Ето ги. Има и едни мисии в играта. Тези мисии можете или да си ги купите така, като ги купите да се направите мисия, като се я купите, или като направите тези неща, които ги пише под това жълтото. Ето, това е джетпака. Той ви се пуска или когато го намерите докато играете. Вие като го намерите докато играете и отидете отгоре, ще ви излязат пари отгоре. Няма да са отдолу парите, а отгоре. Иначе ако сте с Head Start-а, няма да има пари. Само ще излети на някъде си. Ето, тия ви ги показах бутушите. Това е един магнит, чрез който можете да привличате монети. Доста
върши доста добра работа, ако искате да съберете пари. Това е. Това мисля, че ви увеличава как да го кажа? Ви увеличава 2 пъти повече събирането на точки, нещо такова. Дай се купя така. Дай магнита малко да се увелича времето. То, разбира се, можеш да купуваш и такова. Да ти стои за повече време. Тук са мисиите. Това ми е Daily Challenge. Трябва ми само Y и съм го направил. Това са ми мисиите, да. Тук има и черектари. Някои черектари можете да си го купите. Нали, първо сте със ето този. После трябва да съберете 3 шапки за ето тази. 50 това стерео, мисля, че 50 стереота за този. 200 китари за този. И за ета 700 някакви малки еномота. Това си го купувате за 7000, аз съм си го купил. Това си го купувате за 40 000, а това за 150 000. Това са черекторите малко са. Дай се сложа и това. Ако искате, ще ви покажа един бък. Сега, сега нямам. Първо ще събера обаче малко пари, че нямам Head Start. Пари за Head Start. Това е с някакви такива. С някаква маска на заек. И куфърче. И между другото забравих да ви кажа, че като се блъснете някъде, примерно е така натам, не така да се блъснете, че да ви спре играта, да си го бъгнете така, че как да го кажа, аз бъгнете. Да се бутнете така, без да ви спре играта. Сега го взехме това по-добре. Без да изгубите играта. Видяхте ли, сега се ударих и изгубих играта. Иначе ако се ударите настрани, или примерно така, само се бутнете, нищо не стане. Ония полицай се отиде назади. Добре, събрах. Още не съм събрал пари. Колко време не стана? Добре, ме събрах достатъчно. Магнита! И за какво пуснах това? Магнита сега ще го покажа в някой друг епизод на геймплей. Ще купя това вид. Само да ви покажа бъга. Изпървам скрипа. Ето. Веднага когато се ударите, го натискате. Става така, се бъгва играта. И като пуснете тоя, вижте, да се вижда какво правите. И нали като го пуснете тоя ховерборда, сърфа, къде отиде? Пак да се хоне, браво! Бъгна съм играта. Така можете да се бъгвате винаги. Когато си искате, можете да бъгнете без да ви пука. Дори не си личи, че такова, че правите кълбо. Ето, направих си Daily Challenge. В другия епизод ще ви покажа тя. Това магнитите, че сега не успях да ги хвана. Да, това ще е за сега. Чао!